Давай. Преди няколко дни почетох във форумите, как и видях един клип, как се помпят гуми с регулатор и с помощта на бутилка с въздух. Показвам, това не ми хареса, тъй като бяха развили, мисля, че единия автомат и въздуха, който подаваха към това, постоянно издишаше. Значи на времето, преди 30-40 години, понеже нямаше такива като сега сервизи за гуми, решихме да си направим едно такова приспособление, аварийната водолазна група към морското просе. И от един автомат АВМ взехме първата степен, която е много здрава и стабилна. Отлепихме от кутията и направихме това приспособление. Значи, тук оттъргахме един стержен и понеже тогава апаратите бяха Украйна, поставихме такава гайка за Украйна и закрепвахме към бутилка Украйна. Монтирахме един манометър, който показваше остатъчното налягане в бутилката. От редуктора, който е до 5 атмосфери, нали, въздуха излизаше, минаваше през манометъра, шланга. Накрая монтирахме едно закопчаване за гумите или към вентила. И не се получаваше никакъв теч на въздух. След като спреш бутилката, този големия манометър отчиташе налягането в гумата на автомобила. По-късно, когато се появиха вече и тия бутилки с ДИН, направихме едно друго приспособление, което се завиваше към руската бутилка, приспособлението за руската бутилка и това вече отиваше към ДИН. Но когато пътувахме, не знаехме в каква бутилка има въздух и да не носим постоянно бутилка. Ако искаме към камбана, слагаме и другия преходник. Ето цялото приспособление. Вече с тези двете допълнителни приспособления не може да го ползваме както към камбана, нали, с тая скоба, така и към ДИН. Съветвам колегите да не ползват тия бутилки, от които слизат, защото една зарядка по Черноморието е доста скъпа и да хабят излишно. Могат да се намерят малка руска бутилка, която стига до 5-6 на помпане на лек автомобил. Това е от нас. Смятам, че бяхме полезни.